Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV в Playground. Как се казвате, момчета? Йоан. Цецо. Коя песен си избрахте? Данза Кудуро. Кога ще поздравиш нея? Майка ми и сестра ми. Ти кога ще поздравиш? Баща ми, баба ми и майка ми. Добре, имате ли гаджета, я кажете? Не. Що? Първо да, после не? Еми... Я си помисли малко. Нямам. Нямаш, харе. Фана. Си фанеш? Да. Я кажи, коя момиче си фанеш? Михайло. Така ли? Какво ще ми пожелаеш? Ми... Да ти стане гадже. Да ми стане гадже. Добре, ти имаш и гадже. Не. А си фашаш ли? Сигурно. Имаш и някое, което си харесал? Още не. Добре, ще си харесаш. Кажете, гледате ли X-Factor? Да. Кой ти е любимеца? Еми магия, ама тя напусна се. Добре, ти? Горе-долу. А имаш и някой любим? Ми... Мадикът него. Добре, маги. Да, маги. Добре, момчет, много благодаря и пожелавам много хубав ден. Мерси. Чао. Hotspot. Hotspot.